Здравейте, фенове на SKON TV. Аз съм Симо. И това е позаявка на Крисчо и на Фаталити. Фаталити дори беше направил при заявката. Така, това е снайпер вид, Фал 2. Също мисля, че е V2, но... На немски е Фал 2 и то Фал 2 би трябвало, така да е. Значи ще играе на кадет, понеже за първи път играе играта и заобщо поредицата. Сега извинявам се за този скайп, пак забрах се направо чувство. И за първи път ще играе дори играта. Затова ще играе на кадет, защото идея с няколко представлява. Гюнтер Крайдлер. Гунта Крайдлер. Така, хапан бирен фъстът за... За сила. Трябва да спрем някакъв конвой. Hardway to tower, pay attention to your heart. Wait a little hard, when will this cop away? Press E to steady your aim or wait till your heart rate is sufficiently low to focus. La la la. Bullet ballistics tutorial, use the middle dot and the tycho to compensate for bullet drop over distance, accepting cadet difficulty. Ние сме на кадет. Use the wind. To compensate for bullet drift over distance only sniper elite difficulty на тази сме. И почваме. Стига 100 скайп бе. Намирам се в някаква стая. Това. Сега да убивам. Тук се вижда една шваба. Сега се е такова, нали? Holy shit! Е, на той му цепнах мозък. Така, ако трябва да правим get past the street. Аха, с CS е такова, се става с кляка. Тук няма друго. Окей. Къде изчезна обжектива, който току-що беше тук? Ето ги швабите. Оу, шит! Ха-ха-ха! Дай, бич! Мис! Оу! Хардкор това! И пак не е толкова брутално, колкото игри като Manhunt, която с нощ се изтеглих, за да се припомня. О, бич, о, фак, гад. Така. То му пръснах. Някой друг не мога да разбира. О! Ко правиш там, бе? Е! Оу! Шит! Тук няма някой вече. Личи се, че няма никой. Така, отново да спомена, играя играта за първи път, така че не знам дали няма да умра някъде. Може ли да отидем? Ми е интересно, явно не. На този огън дали ще се подпалим? Да, подпалвам се. Аляк вафе! Шутце дайн райх геген ди мърдер фон химмел. Защита на твоето богатство против...
Мюрдер, не знам какво е Химер, също не знам какво е Химер, може би престъпник, аз знам. Аз не знам какво е точно. Ей ги швалите. Тук ти умрете, си пръснатите мозъци и сега ще бъдем той. Вас е слез! Така, както да е. Във война сме все пак. Тук за какво трябва да ходим? Музика самото ми хареса. О, фак. Те са долу всичките буквално. Фак, е! Право в шията. Това са епични мисли, просто. А, тук къде избега? Имаме ли гранати? Да. Имаме. Бум. Окей, явно, че тук няма да стане. Нещо работата не ми харесва. Така, защо трябва да дойда тук? Fuck, bitch. Fuck. Не трябва да взема някакви проклети експлозиви. Какво е това сега? Какво трябва да направя дявол да го вземе? Аха. Окей, сега ще дрипнем така. Оу. Епик килове са това. Така сега ще използвам предимството от third person, за да се огледам. Мисля, че няма никой така. Оу. Фак! Фак! Къде се разхождаш ти, бе? Шит. Къде бе? Искам да настрявам за бе, къде? Тук го няма. Така отгоре. Обаче не мога да видя откъде. Умри, кучко! Ахаха! Заложихме експлозиите. Тук навярно има доста... Bitches love headshots! О, той го оставих без... Fuck! Ай, това е quickscope-а. Така, тук си изваждам Томпсона. Ще заложим тия експлозии също и ще приключвам с клипа, за да не излизам от времето. Така, сега какво да правим? Get to the vantage point. Ами аз мисля да се кача горе и оттам се става красива гледка. Да приключим. Така, явно от тук. Отиваме.
ли има или на мен така ми се струва? Оу, шит. Шваби. Сега го откъде... О, шит. Кото бе трябва да е? Аха. Е, после, къде бе? Чайте, ако аз съм тъпил, не мога с вана къде да отида. Явно е по-вероятно второто. Не, не, с нямам идея... Как подявате да отида там? Може би това пи. Каква беше тази пушка, дед ми стреляш? Аз тръгнем пак да те видя. Ще ми клякаш тя, а? Ще ми пълзиш там. Ето откъде. Опа! И това беше всичко от мен. Надявам се заявката да ви е харесала. Не ме убиха, за което се радвам. Движане и до следващия път. Само ще видим това дали ще гръм изобщо. Bitch, please. Аре, гърми, бе. Е, какво трябва правим? Какво трябва правим? Убий го, убий го, убий го! Убий го, къде избега? Удак. А, фак. Але. А, така. Окей, изпълнихме си главната цел. И това беше всичко от мен. Сега тук ще видим дали ще оцелее изобщо. Добре. Това беше всичко от мен. Довиждане. Awesome! I came to pay. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came to pay.